Продължаваме с гостите в студиото, които събудихме рано-рано. Мариана Благодарим, Хил, че сте тук. Мохта Бласи, Румен Ралчев, добре дошли. Добре дошли. Да. Здравейте, господин Ралчев, експерт по охрана и сигурност, мога да кажа, в детайли. Мохта Бласи, Център за близкоисточни изследвания. Мариана Хил изключително добре познава не само заради съпруга си, начин на живот на британците и следи целия поток. На въпроса защо Манчестър? Да. Вие реагирахте. Да, аз реагирах и е прав господин Велков. Търсят се дати, които са символични, които могат да се свържат с нещо, именно защото се търси някакво послание. Прекалено рано е сега да плитаме вероятността, но трябва да ви кажа, че още Первез Мушараф, докато беше президент на Пакистан, на една съвместна пресконференция с Тони Блеер, той каза в общественото пространство. Тони, тогава се искаше да се затворят медресетата, мадрасите в Пакистан, заради това, че там произвеждат, там е зачеването на това, с което е бременна сега Европа, идеята за тероризма. Первез Мушараф каза, слушай, Тони, във всички случаи те при мен няма как да разберат как се правят самоделни взривни устройства. Там, при тебе, в Лондон, там имат интернет, там се събират, там са без работа. Тони. Там нямат какво да правят. Затова влез и на конференциите за сигурност в Мюнхен, които се правят ежегодните конференции, имаше изключително силни речи за това как безработицата. Манчестър, с цялото уважение към господин Велков, не е център на беше. Манчестър, център на индустрията, докато я имаше в Великобритания. Сега я няма в Великобритания. Глобализацията обедни Манчестър. Манчестър има квартали, в които има три поколения безработни. Което би могло да има значение. Естествено, защото хората нямат смисъл в живота. Моят коментар, че това, което каза господин Вълков, че Европа разгледа тези терористи. Това за Великобритания най-много отговаря. Защото Великобритания до момента, до ден днешен, ораторите на салафитския джихадизъм свободно водят молитвите по джамиите. Техни фундациите работят много спокойно. Привържениците на Аль-Каида, като Хани Сибай, доктор Хани Сибай от Аль-Макризи център, който всеки знае, че той е следовател на Аль-Каида и той не го крие, ама казва идеологически, а не политически. Неговите последователи са десетки хиляди. В Лондон работи спокойно. И подобни. Всички тези хора работят спокойно сега. Намират спокойствие на острова. Това ни казвате. Не само намират спокойствие, толерирани са. От кого? От правителството и от службите в Великобритания. Сега тези, които вие представите ли си как се създават, примерно, 40 хиляди джихадисти, които заминаха за Сирия и Ирак. Как са създадени тези? Те не са създадени за един ден. Те са създадени в джамиите от такива хора, подобни на Макризи, на Хани Себа и на други, преди Абу Котада, Йорданица и така нататък, които бяха под наблюдението на службите, работят, призовават към джихада в Сирия. Призовават към джихада. Защо под наблюдението на службите? Под наблюдение. А не въпреки защо тях. Защо мълчат службите? Защо не действат? Не, защото ги използваха като политически уред, като ги използваха, ги изпращат в Сирия, например, вършиха работа. И когато ги изпратиха в Ирак, вършиха работа. В Йемен се вършиха работа. Тоест, те бяха вършиха мръсната работа в чужбина. Сега, като гледам, вие случайно ли, как се създава 40 хиляди, които в брой само от Западна Европа говорим? Как става? Защо в Македония? От Македония има хора. Това просто от България няма нито един терорист, между другото. От България. При Исламска държава и Аль-Каида. Докато от Македония има. Косово има. Албания има. Босна има. Защо в тези четири държави има стотици терористи, които ходиха и воюват в редиците на Аль-Каида, на Исламска държава, а от България няма. Защо? Защо? Отговор, защото ние много рано съборихме срещу тези фундации, които дойдоха тук от Саудитска Арабия, като Алохвил Ислами, като това, и закрихме.
И закрихме, и се борихме, и водихме дела срещу тях, няма значение колко сме чайни, и ограничихме тяхното действие тук, докато тези държави до ден днешен работят свободно. Господин Ралчев, това, което на вас ви прави впечатление, зала, изключително много хора, една от най-големите зали, 18 или 20 хиляди души побира, 18 хиляди е по-точно, и на изхода, за сега това се твърди, дали в коридор на изхода или на самия изход, е произведен взрив. Полковник Вълков се усъмни дали става въпрос за самоубиец атентатор, още е рано да се каже, или за дистанционно взривяване, това не знам дали има значение. Охраната и сигурността, как се осигуряват на такива огромни съоръжения? Ако подходим от факта, който е на практика от тази нощ, хубавото, че не е внесена вътре в залата, защото това, което видях като кадри, присъствието е абсолютно пълна залата. Тогава жертвите ще да са многократно повече. Това показва, че охраната до някакво е респектирала до някъде, поне влизането в залата. Отделен въпрос е, че отделните кръгове на охрана включват не само залата, нейните преддверия, включително и паркингите към там. Това са отвън, да. А и Б на охранителния процес. Така че явно има пропуск. Явно има пропуск. Отделен въпрос е, че не е фатален до вече да се влезе и са вътре. Защото е можело да станат много по-големи така, щетите. Въпрос е кучета, метални рамки, от тук. Ами вижте какво, значи теорията и практиката се разминават. Теоретично винаги биха могли да се развият нещата и да се кажат, да, това се прави еди как. Mm-hmm. На практика това не може да стане, тъй като се посяга от една страна на свободите на хората, от друга страна процеса за вкарването на 18-20 хиляди души. Възможно ли 20 хиляди души да влязат в една зала? За колко време е възможно да влязат, ако трябва да минават през метал детектори? Е възможно, защото аз съм бил на мероприятия, в които продължение на 6 часа се влиза. От много места. От много места, но 6 часа се влиза, да. И така че проверката става изключително точно на няколко етапа на опознаване, разпознаване, даване на различни типове пропуски и минаваме през различни филтри. Но това е много скъпо удоволствие. Много скъпо удоволствие. Това значи, че билета трябва да скочи приблизително двойно, те не са ефтини. Да. И всичко това нещо... И в България, и в Европа по принцип този въпрос малко така се слага настрани, защото ние забравихме добрите стари времена в Европа, когато шестваха едни други червени бригади и така нататък, Бадер Майнхоф и така. Тогава беха една шепа ентусиасти, студенти, интелектуалци, които имаха своите идеи. И въпреки всичко Европа се бори някъде около 30-40 години. С този феномен, тогавашен феномен. Ако върнем нещата назад, може да се разкажат още по-страшни неща. И то, когато става дума за една съвсем малка група хора. Тогава, вече при тази динамика на придвижване на хора в Европа, нещата стават... А и групата съвсем не е малка. Ти не управляем. Искахте да добавите нещо по повод начина, по който се влиза на такива съоръжения или какво? Информация конкретно за случая, която почерпих от BBC преди да дойда. Експлозията е произведена на излизане. На около щандовете, на които се продават тениските и мерчендайза, рекламните материали на певиците. Обикновено на излизане хората искат да си купят нещо. Там е имало човек, който е внасял стока. Защото след това е произведен още един контролиран взрив в градинката, който се оказва, че са били само дрехи, предполагам тениските. Очевидно е, че в този случай всеки терористичен акт, като всяка авиокатастрофа, трябва да ни прави по-добри при охраната. Тоест, представете си една огромна опашка, в която хората искат да си купят тениски. Трябва да им тениски, те трябва да се внесат бързо отвън. От някого. Това, което прочетох е, че някой е влязъл и тогава е произведена катастрофата. Единствено се моля, поне една от тия жертви да не е била невинна. Нали? Защото може и това да е. Но във всички случаи някак си притъпява се интереса на отбраната на излизане. А това е също много уязвим момент. Искам да кажа, че подобен атентат щеше да стане, когато станаха атентатите в Париж до стадиона. Сценария е същия. Трябваше при излизане на хората от стадиона. Те са на тълби, дори да не искат тениски да купуват. Те излизат хората, това 20 000 души, като излизат.
няма как да не се събират масово на входа или дори по улицата. И един камиказа, един човек камиказа, като аз предполагам, че това е атентат или дело на камиканца, като се взриви, няма как да убием толкова стотина души или от тези 20 хиляди или да ги нарани. Но това, което искам да кажа, че ние се борим, всеки път говорим едно и също за атентатите. Очакваме следващия атентат и говорим и повтарям едно и също. Причината, че ние се борим срещу резултатите, а не срещу причините. Как може да се обърне по по-умен начин подхода борба с тероризма? Когато става тероризм, борба срещу тероризма става приоритет. И най-големият приоритет, далеч от политическите калкулации. И не е ли приоритет предпоследна степен на закон? Добре, ще ви кажа, че не е приоритет. Само с... Когато с две сделки за два дена между Саудитска Арабия и Трамп, 285 милиарда долара. Да. Най-сериозната до сега. Най-сериозната до сега. 285 милиарда долара. А всеки знае ролята на Саудитска Арабия. Боне в идеологическото спонсориране на тази идеология, тези джамии, които центрове, това всичко е дали. Нашите фондации, които тук ги закрихме, те са официално саудитски, не е обвинение това. Това е факт. Всичко това и създаваш център за борба срещу екстремистката идеология с база в Рияд. И ми кажете, това как може това нещо да стане? Ние си говорим, защо не наричаме нещата с истинските им имена, поне веднъж. Да почваме да разбираме за какво. Всеки атентат говорим едно и също, говорим едно и също. Дали ще... Кой ще го храни? Камиказа самоубиец, никой не може да го спре. Никой не може да го спре. Не спираш ли го преди атентата? Да чуем, като стана въпрос за Доналд Тръмп, като стана въпрос за Доналд Тръмп, сега ще чуем нашия човек отвъд океана. Факт. Саудитска Арабия и Съединените американски щати в лицето на Доналд Тръмп подписаха договор за невероятна оръжейна сделка, наистина стотици милиарди. Лицемерие и неназоваване на нещата с истинските им имена, когато става въпрос за Саудитска Арабия и не само. Ясен Дараков, здравей! Какво очаквате? Поредния случай, в който отчитаме и чакаме следващ атентат. Звучи чудовищно, но така си живеем. Дано да сме се научили на нещо и дано мерките за сигурност да станат по-сериозни и дано индустрията да не е с приоритет военна индустрия, а нещо друго, което да дава препитание на хората, така че да стоят надалече от джамиите. Те се събират в джамиите, защото нямат какво да правят. И ти подчертай да имат работа. Това анализа за това, що е то Манчестър сега. Аз съм много бесимист по отношение на това, че ще сме научили нещо. Въпрос не е да учим. Ние знаем всичко, го знаем. Знаем много добре кой какво така, но нямаме нито политическа воля. Нашите приоритети са други. Тези 285 милиарда, ако бяха отишли за мирни цели, представите ли си какво може да стане? 285 милиарда за Саудитска Арабия, която няма капацитет да ги използва. Няма капацитет. Саудитската армия няма капацитет. Половинният народ гладува. 80% неграмотни в тая държава. Най-голямът износител на терористи от там. Какво очаквате? Дори този обикновения човек, като гледа това, че неговата държава се ограбва, нали ще бунтува по един или друг вид? Като идеологията е този салафистския джихадизм, ще го използва, ще стари, ми каже, ще ходи в рая. Всичко това трябва нещо да се промени. Законите трябва да се променят. Салафистския джихадизм трябва да звън закона, трябва да бъде забранен. Трябва да бъде забранен. Въпрос не е за религия. В защита на исляма трябва да бъде забранен. Не е срещу, това не е срещу исляма, защото някой викат, ама вие ще атакувате исляма. Не е това в защита на исляма. 1 милиард и 300 милиона мюсюлмани по света станаха заложници на тия хора. И вече всеки, който чува думата ислам, винаги се сети за исламска държава, да, за Ал-Кайда, а не се сеща за исламската култура, не се сеща какво са дали мусульманите на света. Само за това се сеща. Да. Господин Ралчев. Аз и започна. Не джамиите са причината, а какво се говори вътре. Това е едно. Второ, в света няма единна теория какво представлява тероризма. Да, ние всички виждаме, но
включително в ООН, попитайте, има ли дефиниция за... И ще кажат, има 15 дефиниции. Защо? Защото зад това стои политика. Не е тайна, че терористичните организации се манипулират и се използват за определени въздействия в определени центрове или точки на света с цел получаване на някакъв вид предимство. И то от европейски и от световен мащаб държави, които са. Това показва още веднъж, че ние можем да си говорим колкото си искаме. Да, може да се взимат всякакви мерки. Абсолютно навсякъде по света се говори за превенцията. Превенцията започва от тук, от самата политика на правителствата, защото почти няма правителство, което да не е във връзка с терористични организации по една или по друга причина. Още повече, че точно заради това има толкова дефиниции за тероризъм. Да, ние казваме, че терористи са еди кои си, останалите не са. Случая в Сирия, да. Колко време трябваше, колко хора трябваше да бъдат избити, да, да се каже, тези са умерени, у нея са по-умерени, едните режат глави с опойка, другите без опойка. Благодарим ви. Само за секунда. Само да, трябва да приключваме. За секунди. Добре. Вие представите ли се, когато ударяват на Тръмп една в гърли се за 100 милиона долара? Ако бяхте граждани на тая държава, забранено да говорите, забранено да стучкувате, какво ще правите? Благодаря ви. Богомил Гроздев и новините сега.